Искате ли да откриете тайната на бързото възстановяване и нова енергия? Добре дошли в медицински център OxyLife, където криотерапията промени живота на хиляди. Криотерапията е модерен и ефективен метод, който лекува и зарежда тялото с енергия. Студът намалява възпалението и болката в ставите и мускулите. Това е идеално решение за хора с артрит или спортни травми. Помага за изгаряне до 800 калории само за 3 минути, ускорява метаболизма и загубата на тегло. Увеличава производството на ендорфини, подобрява настроението, намалява стреса и зарежда с енергия. Засилва имунната система, ефективна защита срещу инфекции и по-добро здраве. Криотерапията не се препоръчва при бременност, сърдечни заболявания, студова алергия, аритмия и други. Консултация с лекар е задължителна преди започване на лечението. Криокамерата на OxyLife използва температури до минус 110 градуса по Целзий за около 3 минути. Криотерапията е мощен инструмент за възстановяване и подобряване на здравето. Запишете си час в медицински център OxyLife, за да изпитате невероятните ползи на студеното лечение днес.